Недоволните се оплакаха също и от невнасяне на осигуровки от страна на работодателите, укриване на часове извънреден труд, лошо отношение и опасна работна среда. Организатори на протеста са служителите на фалиралата верига хипермаркети Пикадили, които изразиха исканията си за пореден път. Направили сме декларация, в която сме изброили 15 точки, тъй като в момента към нас се присъединяват и други фирми в нашето положение, като Макс Телеком, миньорите от Бобов дол, шивачките от Дупница, както и от Неохим Димитровград. Имаме писма изпратени от хлебозавод Велико Търново и много други. Нали? По принцип подкрепят не всички, които са в нашето положение. Протестиращите искат законодателни промени, забраняващи на фирми, които дължат заплати на работниците, да бъдат прехвърлени на трети лица. Недоволните настояват още за увеличаване на санкциите за неплащане на заплати, като в някои случаи дължимите суми са милиони. На нас общо, като на всички колеги, ни дължат над милион, близо два. Защото имаме, освен при самосъкръщените, дължат една брутна заплата. Освен това, че не са ни изплащали заплатите за февруари и марта, има и колеги, които са напуснали декември месец и от ноември не са ми изплащани. Аз имам да получавам около 3000 лева заплата, но имам 1000 и малко повече отгоре пари, които са за частен съдебен изпълнител, които не са ми преведени, не са ми удържани. В протеста се включиха и служители на мобилен оператор. Нашият случай е абсолютно идентичен. Фирмата Max Telecom все още продължава да действа и да изпълнява функциите си. Няма обявено стартиране по несъстоятелност. Принудиха ни още януари месец, края на януари, началото на февруари месец, доброволно да си подадеме оставките по член 327, тъй като от миналата година, от септември месец, се спряха изплащане на заплатите. Лично аз имам да взимам 4000 лева. Недоволните са категорични, че протестите ще продължат.